9151225 ви дава възможност да коментирате. Чухте пряко включване на Албена Спилкова от площада пред Народното събрание, където стана ясно, че хората не са чак толкова много, поне не е чак толкова много, колкото в първия ден на протестите. Ало, здравейте! Ало? Да. Милен? Да. Милене, нищо не става от нас, братко. Докато са комунистите на власт, всички сме в кенефа. Добре, благодаря ви за това изчерпателно мнение. Ало, здравейте. Здравейте. Да. Обаждам се само за едно нещо. Тук-що прочетох във вестника, излизах да протестирам. Зала универсиада е продадена за 9,5 милиона лева. Повече има ли да говорим? Излизах, протестирах. Никой не се събра. Той народ е овца. Това имам да кажа. Мерси, за последен път се обаждам. Благодаря. Ало, здравейте. Ало! Милене! Чекай да седнем, че ще ми стане лошо сега. Живо си, бе! Кажи, бе. Ама аз чаках да дидеш при Коритаров, ти отиде при Лора, бе! Какво? Очаках да те пратят при Коритаров, ти да пратя при Лора! И как стана така, бе? ти какво направи? Толкова тъп... Фана ли се здраво за палците, като ме виде при Лора? Ма направо! Трябваше да ме включиш нощи в нощното предаване, да те питам дали получаваш ерекция, когато си при нея. А? Получавам, да. Получаваш се, маймуно мръзда. Получавам, а искам само аз да ти задам един въпрос, ама мъжката ще ми отговориш. Задай. Ти ерекция изобщо получаваш ли? Ако искаш ма пробваш. Кога ще дойдеш да видиме? Ти не ще да ме поканиш. Как ние те намерихме? Ние с тебе ме намерила никой, вие лъжиш. Как да не, я кажи. Лъжиш. Къде е Иван? Сега ще ти кажем как се казваш. Сега ще ти кажем как се казваш и къде точно се намираш в момента, защото те следиме с сателит. Отгоре те следиме с сателит и сме ти сложили GPS зад ухото сме ти сложили. И те гледаме отгоре какво правиш и откъде се обаждаш. Не носа обици. Ще видиш. Сега ще ти кажа. Стой така, не мърдай. Стой така, не мърдай, аз ще пусна другия да говори. Ало, здравейте. Ало? Да. Нова телевизия ли сте? Благодаря ви, че се обадихте. Ало, здравейте. Здравейте, Милене. Съгласен съм с Брюксел. Държава, в която няма нито едно разкрито поръчково убийство, не може да ни бъде. Ще ви кажа един случай. Брат ми е учител по математика и физика, заедно с жена си, която също е учител. Отиват да помогнат на вилата на техен колега, който е също учител, турчен обаче, и да обрат царевицата. И в един момент брат ме пита къде е туалетната. И той му отгоре, там между плехите с домати. Това е, ние сме такава държава. Такава държава. Добре, благодаря ви. Айде бе, Иване, бе. Мусата. Муса. Той не е мусата, сигурно, а мусата. Мусата от Панагюрище. Муса, чинията е така те следи отгоре. И ти фаща GPS-а, дето сме ти го сложили. В котелното в училището. Знаеш какво журналистическо разследване сме провели, за да те намерим? Ало, здравейте. Ало? Здрасти. Да. Цветков, ти ли си, бе? Аз съм, кажи. Ти ли си? Аз съм, да. Ти като ти казват реклами, защо спира всичко реклами? Така като казват на другите, че това трябва да завърши, това трябва да завърши. Същия си ти бухук. Защо слушаш началници да си казват реклами и ти спират всякакво предаване? Маймуно мръсна! Ти колко си долен? Въшко такава! Да, бе! Значи, правителството са виновни, депутатите са виновни, а ти, като правиш пари на твоя собственик, ти правиш пари, ти прекъсваш да правиш пари, ти си като оня Бучковия, нали да сясаш? Същия си, вие сте такива, само да правите пари на вашите бизнесмени. Оказвате държавата вие, не са смей, като книга, да падат такъв. Не са смей, че сте ти, такива като вас се еба мамата на България. Оти вие, иш, не са смей. Говедо. Оти вие,
Миннесота, с тия реклами, с тия. И не дей да смя! Сама е росено такъв. Чува си като на съвета коня. Знаеш ли какъв е кон на съвета? Такъв си сторити. Оти, тя трябва да видите, ги направихте, бахте мамата на държавата. Ясно ли те? Намираш мана на депутати, намираш мана на правителството, ами ти бе, ти как ти вършиш работа, да? Така ли ти вършиш работа? Забереш так, всяки друг бе, всяки да мога да му вземе него парите, да ти увеличат заплатите, да берете пари във вашата телевизия. Да, няма да гледай, ще ти скокна, папанар. Утре са маме, вие вече не повтарите да не мога да слушам, че сега да не слушам. Понеже аз не съм като ние не знаят как се обаждат, знам как се обаждам. Нали? Ама слуха на телевизора и не чува. Там е. Не да слушам, въобще не да чува. Па и не смееш да говориш по телефона. Кажи ми нещо. Кажи ми нещо за бананите. Ще въземеш от 1 април до 10 април въземи, да говорим за бананите, за мандарините и за Тодор Живков. Аз ще дойда там в студиото. Ма сега не мога да дойда, че имам работа. От 1 до 10 април съм свободен. Мълчиш. Тапанарите. Каква работа имаш? Лъжец, манипулатор. И нищо не разбираш. Ще замеси так ти не е работата. Що заметиш, бе? Ма ти не знам, що не може да разбираш. Тази не можеш да обираш и мръвчи. Ще ми вземеш 5 лева да ти запълниш гушето. По колко пари взимаш? Да лъжеш хората. Така ще седиш, така, мойке мръсна. Така ще седиш. Дай да помним за бананите и за мандарините. Има хората не са си купували, как ги има не са си купували въобще. Много ти благодаря. Казали го? Да. Ало. Елене. Абе, доде пак излезе от отпуска с Коритарови пазекта. Бурите пак държавата, бе. Какво става, бе? Нищо не излиза от вас, бе. Заедно с Костов там и с генерала нищо не излиза. Такива сте. Абе, държавата, знаеш колко беше тук един месец спокойно, кога ви нямаше с Коритаров. Оня прави нещо да сваля правителства, да свали някакви министър още. Свали един, свали втори, сега той нали се е стар агент. И ти по неговата гай да вървиш и ти. И знаеш кой върви такава по гайда, що му викат? Гайдарче малко. Гайдарчето, Гайдарчето. Да. Милене. Кажи. Представи ли с този Коритаров да плювате институциите? Кои институции, бе? Чуй. Кои институции? Тия. Кои тия? Кои? А вие сте да... Кои институции, бе? Тук става дума за зайци, бе. Къде видят тия институции? Какви зайци, бе? Какви зайци, бе? За зайци става дума. Ето, виж и заек. Човек. Заек. Човек. Различаваш ли ги? Различавам. Различаваш. Какво различаваш? Ти 5 от 4 не мога да различиш. Различавате такива тапанари, като те... Различаваш другия път. Нищо не различаваш. Пак ще ни публикуват и ще ни гледа целия свят, да знаеш. Гледай ги. Внимавай как се държиш. Що? Да не дойда там. Аз ако дойда там ще... Айде ела, бе. Айде ела. Айде ела, де. Айде. Само седиш на телефон, що ало, тъпанари. Айде ела. Що не дойдеш? Моите хора, като ти се обаждат да те канят да дойдеш в студиото, ти що не идваш? Що викаш, аз знам кои сте и затваряш телефона, Кога? Що им затваряш телефона, моите хора? Що си им затварял телефона, Кажи ми, защо си им затварял телефона? Те като ти се обадиха, искаха да те поканят тук да дойдеш в студиото, понеже си много ербаб. Що им затвори телефона, Що затвори телефона? Искаш ли да ти го изкараме тук човек, където ти се обаждал? Искаш ли да го изкарам? Лъжеш! И аз си гледай работа. Лъжеш!
Вие Лъжеш!